И здравейте хора, аз съм Лени Репа, това е следващия епизод на Dream League, първият епизод. Искам да ви кажа, имах 568 кой ще ви покажа кой си закупих за 538 кой си. Ето този. Сега ще видите. Роналдо, ето. Дясно крило, Квадрадо, отляво, Агуеро по принцип. Агуеро трябва да е нападател, но аз сложих това Роналдо. Кажа, вчера, извинете ме, че говорих тихо, сега искам да ви кажа, искате ли да снимам, така че да виждате лицето, как е тук на тази картина. И аз като снимам, ви да ми гледате лицето, смисъл и дали искате така. Ако не искате, пишете в коментарите, не искам и то ще ви разбера. Какви смени да направим, като че ние много силни футболисти, последни ще правя смените. Сега ще изиграем, ето 78 кола са останали. Ще изиграем един-два мача. Роналдо. Вчера си го закупих Роналдо, много е добър. И 25 монети ми даде за този гол. И хора, искам да ви кажа, напишете пикпук. Той днес ще направи пак опенинг на FIFA 16, 1 милион. Пишете пикпук, той има канал, той е любимия геймър, ютубър. Много харесвам, ще гледам стрима от 8 часа в Twitch, FIFA 15, пак опенинг 1 милион коинс. Но ако искате, и искам да ви кажа, погледнете описанието. Агуеро скочи бе. И хора, искам да ви кажа, че на 10 абоната ще има giveaway. Това ще го напиша в описанието. Имаме 8 абоната. Още 2 абоната ще направя giveaway на Dream League или на Hunter или на Minecraft или на Agario или на FIFA. На FIFA не качвам клипове, но не, на FIFA не. Защото много лагва и няма да ви е интересно. Аз сега имам в момента 8 абоната. На 10 ще има giveaway, на която игра ви изберете. Ако не пишете в коментарите, аз ще избера игра, защото аз имам само на 2 клипа коментари. Но пак съм доволен. Добре хора, като го гледате това клипче, пишете поне, кажете, не ми харесва ми да го прочита и готово. И ще напиша отдолу нещо и готово. А вие този на пак опенинга на Топс Фри Кик имам около 60 гледания и няма нито един коментар. И хора, вчера не ме чухте добре, казах, че след няколко дни ще си закупя PSP. Ще снимам на него, ще има поредица на CS и на FIFA 14 кариер мода или ще си играем Ultimate Team. Просто хора, не искам FIFA 15 заради една причина. Не ми харесва FIFA 16, не я намерих за PSP, но като излезе ще се закупя. FIFA 15 не ми харесва, защото хора сега, ето един ми каза, че не харесва FIFA 15 и аз тогава защо да се купувам, като не ga харесват и тя е същата като тая според мене, какво като има една-две разлики. Искам много да излезе FIFA 16 демото
ще има много драфтове, ще купувам кой, ще има пак опанинг, не ми пука колко абоната имам, да се забавляваме. Това е най-важно. 4-0 водиме за 55 минути. О, какъв пас сега. Какъв пас към Роналдо. Роналдо минава целия състав. Роналдо. Квадрадо. 5-0. Хора, преди на FIFA бях направил испански отбор. Продадох го, Тер Стеген го продадох за 6800, купиха ми го, купи си Роберто Фермино, имам Нюзил и форму 78 овера. Като цяло съм се насочил към от английската висша лига, аз имах много добър състав, имах Мемфис Депай, Жуан Мата, после като казах край, че повече няма как клипове си купих Диего Кошта и си продадох целият отбор. Погледнете как може Агуеро да го пропусне? Как може? Да кажеш не такъв слаб отбор, футболист 57 овера като вратар. Щом Роналдо е нападател, вратара няма да има проблеми. Хора, на мен много харесва Дрим Лига. Вчера беше много късно, аз се правя късно клипове, ще ви кажа защо. Значи, защото ние вече се събираме и много хора много говориме и аз ако направя клип, то ще стане тъпо, няма смисъл. Вчера беше уредбата, хора, защо да снимам клип, като ще бъде пълна врява и ще го озаглавя този епизод. Вижте описанието, там ще ви кажа, когато гледате този клип, ако вие не искате да ми чувате гласа, ако например някой се го е намалил на 0 и не ми чува гласа, аз съм го заглавил, вижте описанието, там ще ви напиша на колко абоната ще има giveaway, с клипа го казах, на 10 абоната ще има giveaway, ще напиша на кои игри да избирате и поне на този клип пишете в коментари. 8-0 хора, по-добре няма как да се случи с Роналдо, той е топ майстор. Квадрадо е man of the match. Това е добре до някъде, защото аз мисля, че беше Роналдо, но Квадрадо с хейтрик. Сега няма да гледам клипче. Като цяло хора, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, дайте палче нагоре. Ако искате да гледате още такива клипове, може да се абонирате за мен. Аз бях Денирек, това бяхте вие. Чао, чао!